Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Ветомир от профил Gameplay с Дона БГ, с мен е Дани 00 и сега ще снимаме четвърти епизод на GTI Multiplayer и започвам. Наслаждавайте се и гледайте. Сега ще видиш, Дани. Оуч. Чакай. Не бе, качи се, гъто. Чекай бе, тук е за дрифт, гледай го, бати. Не бе, чекай бе, лут. Не бе, чакай бе, гледай го. Он не знае на къде да ходи човеко. Деве, чекай бе, да те покажа. Ай, качвай се. Бързо! Чакай, дай се кача. Ако гъто. Ох! Дай, тръгай. Това е най-великата дрифт пъста. Днеска с Боми, нали играхме тук. Дрифтове правихме с Боми. Ние с Боби открихме всички дрифт писти в тази игра. Сат дрифт 2. Сега отиваме в дрифт 2. Ето където. Не. Майко, аз мога да видя къде се намирам. Ето го пътя. Майко. Шопа, тук е бъде тъмницата. Сега добре, че стана ден. При мен е ден. 6 и нещо. Да. Ако. Значи сме тръгнали към града. Добре да е, при замъците отиваме. Ау!
Еле, тук пуснахме фаровете. Сега тук ги изключваме. Още малко. Що ще кажеш за това? Сега тук едно дрифче, чекай. Тук е го фанах завоя. Познай къде сме са. Дани! Извърлиме, ти се... Не. Тая количка аз съм си я правил. Чекай ме, бе. Деве, лут. Знаеш, че все пак... Ай, карай, като повъркам, Дани. Както виждате, зрители, Дани винаги ми краде колите. Базикам се, бе. Зрители, това беше просто базик. Ей, как го правиш това, бе? Защото има спидхак. Не. Това беше всичко от нас, зрители.